Сядам. Следвам командите на Алекс, част 2. Питаш дали може ти да я побуташ. Да Какво? побуташ количката. Извинявам се много, искате ли да ви помогна и да побутам аз количката? Айде ще бутаме заедно. Айде ще бутаме заедно. Ремонт ли правите? Работите? В София ли? От София ли сте? Аз съм от Варна и аз не съм от София. Добре, изоставям ви, много ви благодаря. Сърдечно. Чакай. Успях. Ако искам да намериш някой служител и да го помолиш да те научи да караш колело. Как се прави? Аз не се не мога. Времето не позволява, иначе... И сега? И сега ще се държим ли? Като малко? Да. Да набера инерция. Трябва и да завия. Помоли го да те държи седалката. Може ли това да спре в този момент? Искам да отидеш при този човек там с червеното. Сканира ли го? Дясно бе, човек. Въобще ли не виждаш? Кой? Искам да ходиш да питаш се служители да ползваш тоалетната, която е до тях. Може ли да ви питам, мога ли да ползвам тази туалетна?